Моля, благодарим ти, Веси. Вените. Да. Здравейте, Докосио Филипов казана. Благодарим на шеф и на Веси. Изглежда вкусно, по-ще разберем. Сега историята, с която се занимаваме. Неговата звезда изгря два пъти веднъж като българския Франк Синатра със световни джаз стандарт. И втория път като поп-изпълнител със златната му емблема песента «Другият». Как е създаден този вечен хит на Васил Петров, дал заглавие на дебютния му албум преди 26 години, ще разберем сега. Но преди това, добре, най-напред, добре дошъл, разбира се. Разбирам, че нещо много интересно се е случило на Васил Петров съвсем наскоро. Точно преди две седмици, всъщност след завръщането му от Монако, където пя на първата гала вечер на Forbes Crypto and Arts, където той изпълни няколко световни стандарта, музикални изпълнения. Той е пял пред 23 души милиардери. Най-любопитното е, че 7 от тях са милиардери в криптовалута. Песента, с която е започнал, е Fly Me to the Moon, която се оказа химна на криптомилиардерите, Саша. Не знам дали ти е ясно. Ще го слушам всеки ден. Изключителни новини около Васил Петров, но нека сега да научим как е създадена емблемата му «Другият» по музика на Константин Цеков и текст на съпругата му Живка Шопова. Аз съм другия и няма да те преча. Щом ти си жива, аз ще съм щастлив. Защо забрави цялата ми нежност? Тичай, мила, с другия бъди. Тази песен дойде като че ли една идея по-късно, защото аз успоредно развивах две кариери, така да ги наречем. Защото станах популярен още в началото на 90-те години и тогава дойде тази песен и всъщност тя ме представи точно заглавието си дойде на място, защото едва ли не моята друга версия. Историята на другия е наистина интересна. Мисля, че 95-та година бях на работа в чужбина и като се върнах, заварих един текст на пианото. Беше го написала съпругата ми Живка Шопова. Когато мене ме няма и съм някъде на работа в чужбина, тя си има специални настроения и явно това е било повода и настроението, което е потикнало да напише този текст. Без нищо специално. Първи момент, така малко се стъписах, но веднага ми хареса, много ми хареса и мисля, че за 1-2 дни го написах моментално. И от тук почва интересната част. Първо ми се обади Васил Найденов и ми каза, имаш ли някакво ново парче, дай да направим едно парче и така нататък. Аз бях съвсем пресен и казвам, да, заповядай, имам едно съвсем ново парче. И свирих му го, той така се позамисли и каза, окей, много е готино. Съответно се чухме след 2-3 дни. Той каза, бе, много е хубаво, ама малко не отговаря на стила ми. В същото време ми се обади и Веско Маринов. По същия повод имаш ли някакво ново парче? Викам, да, имам. И свирих му го и на него. Сценария се повтори абсолютно по същия начин. И аз си казах, бре, много странна работа, значи това парче не става, няма как да стане. В същия момент обаче се замислих, не знам по какъв начин, но моментално ми дойде името на Васко Петров и казвам, последно се обаждам на Васко и ако не ставаш, си го направя сам. И тук сценария беше коренно различен. Васко чу парчето и каза, правиме го веднага, няма никакъв проблем. Тя беше много странна в песен ми, странно ми прозвуча. Беше много нестандартна, тя и си е, до сега си остана такава. Нестандартна песен, както текстът, така и музиката. Питах майка ми, какво ще каже за тази песен. Тя ми каза, това е хубава песен, запиши я. И аз се послушах и я записах и веднага след това заминах за чужбина. Върнах се след около 2 месеца и тя песента вече беше хит. Защо забрави цялата ми нежност? Тичай, мила, с другия бъди. Тази песен озаглави първия ми албум, който излезе само на касета. Този албум стана албум на годината през 95-та. Спомням си, че тези години 95-6 имаше една единствена класация в БНР, в Хоризонт. И това беше абсолютната загадка за мене, че в тая класация цялото лято, около 3 месеца, това парче стоя на първо място, което беше абсолютен шок за мен. Аз това не можех въобще да си го
помисля и да го повярвам, но това беше факт. И ето наистина вече към 25-6 години то се излъчва непрекъснато и божа работа. Просто нямам никакво обяснение. Аз съм другия, не съм самотен, с теб изпълвам всичките. Няма случайни неща, стечението на обстоятелствата е било такова, че явно е трябвало да я запише тази песен. Доста години по-късно, вече като се засичаме по концерти с Васил Найденов, той ми казва, аз започнах да я пея вече, възстанових си я в репертуара. По принцип евъргрините, да, не, така никой не би трябвало да изпитва ревност, защото по принцип песните, които се превръщат в вид стандарти, те са пяти от много изпълнители. Те нямат оригинал. Но в твоя случай Васил Найденов е отказал да я изпее и ти си човека, който е превърнал в Evergreen. Да, е дано да е така. Та най-вече достоинствата на песента, нали? Които са като текст и музика. Сега не знам друг, ако беше изпял, дали щеш да стане Evergreen, дали се дължи на мене, нямам представа. Бих се радвал, ако е така, нали? Ако се дължи основно, нали, в крайна сметка на мене се дължи това, че тази песен се превърна в Evergreen. Защо? В момента работим с Васил Найденов и тая песен я пеем двамата като дует. И самия Васко Найденов казва, ей, мамо стара, можеше да е за мене това парче. Така че интересна съдба, наистина. В един момент някъде концерти и участие, когато съм се засичал с него, той ми сподели. Не знам дали знаеш, но тази песен беше предназначена за мен. Ти чувал ли си в негово изпълнение тази песен? Нима и не, сега като се замисля, не съм го чувал. А и ми е много любопитно да го чуя. Как е направил? Благодарна песен, между другото, и после Сашо Кипров написа и преведе текста на български, също с участие с цитати от френски език. И тя много добре седи и на английски, и на френски. Въобще благодатна територия е за експерименти. Je t'aime sans toi, la vie c'est pas la même chose. Dis-moi si tout n'est pas encore fini. Япония, но за мое най-голямо учудване, дали за това, че им звучи екзотично на български, аз се бях включил в репертуара си. Публиката я харесваше най-много нея. Но японската публика е много дисциплинирана и тя не се поддава много на емоциите си. Но пък и не ги крие. Винаги можеш да усетиш кога я получава заслужени аплодисменти или не. Песента другия за мен е нещо много ценно, което винаги ще помна в моите спомени, в моите мисли, защото е много специална, първо като текст, последно като музика и най-вече благодарение на изпълнението на Васил Петров. И за мен песента другия на Константин Цеков и Живка Шопова е начало на една от двете ми кариери, ако мога така да се изразя. Всъщност, благодарение на тази песен аз станах наполовина известен. Всъщност, шегувам се в случая, ако може така да се, така хората да си го представят, защото от другата страна беше джазовия ми репертуар, но всъщност тази песен сложи началото на как да го нарека, на популярния ми период. Другият ще трябва да